Буквално минути след като премиерът Бойко Борисов призова всички замесени в скандала с евтините апартаменти на Артекс да подадат незабавно оставка или поне временно да се оттеглят от работа в, цитирам, дълъг отпуск, ние бяхме пред Висшият съдебен съвет, за да попитаме дали Лозан Панов също ще направи това. Както добре знаете, неговата съпруга е собственик на имот на фирма Артекс с скандално ниски цени на квадратен метър. Нещо, което се завирихи като скандал от няколко седмици и заради което вече видяхме оставки и напускане на постове. Лозан Панов действително дойде тук на време за работата на Висшия съдебен съвет, но отказа всякакъв коментар пред медиите, като ние, разбира се, го попитахме не само дали ще направи този дълъг отпуск и ще напусне поста си, но също така искахме да получим от него информация, която всички медии търсят от дни, а именно подробности за това как неговата съпруга се е здобила с този апартамент и също така защо той единствен от всички публични личности, които е замесен в този скандал, вече повече от седмица отказва да го коментира и да даде обясненията пред обществеността, как се е стигнал до тази наглед не толкова законна сделка. Както разбирате, Лозан Панов вече е част от прокурорска проверка заради същите тези апартаменти, а също така в заседанието на ВСС участва и главният прокурор Сотир Цацаров, който пък на влизане буквално беше лаконичен, но сподели, че от тук насетне наистина отговорността и моралната отговорност за това дали Лозан Панов трябва да остане на поста си е именно в ръцете на Висшият съдебен съвет, който работи тук зад нас, а също така, че подробности за проверката и по отношение на това какво имат като информация за незаконни дейности от страна на Лозан Панов ще стане ясно след като тази прокурорска проверка завърши. А как Лозан Панов буквално се скри от медиите и запази пълно мълчание, като дори не ни поздрави, вижте. Господин Панов, ще спазите ли препоръката на премиера да подадете оставка или дълго отпуска да дадете? Няма ли? За Артекс няма ли да кажете? Проверка за апартаментите на... Господин Панов, защо не отговорите? Защо не спрете да отговорите? Господин Панов мълчи, как си го обяснявате? Не мога да говоря от името на господин Панов. Ще попитате ли пред Висшия съдебен съвет? Всичко, което е в рамките на моите правомощия, съм направил. Останалото е в ръцете на Висшия съдебен съвет и на всички други. И така, както разбрахте, Лозан Панов отказа да приеме призива на премиерът Бойко Борисов да се оттегли от поста си или поне да излезе в отпуск. Поне за момент той не е информирал за такова решение. Реакция очакваме на думите на премиера и от страна на Борислав Сарафов, който също е разследван за същата прокурорска проверка. А пък човекът, който веднага реагира, както вече разбрахте, на призива на премиера, беше шефа на КПКОНПИ Пламен Георгиев, който във връзка също с съмнения за законност на имотни сделки се оттегля от поста си в дълъг отпуск, за да може спокойно да бъде разследван. Продължаваме да следим темата.